защитник, което води и до тази грешка на Шаху. Клементе иска топката от Велев, вместо това реши титулярна позиция за 11-ката на моряците. И отново топка към Клементе, акробатично изпълнение, шанс последователно за няколко футболисти в Матеуш Клементе този път надигра Марин Петков във Миланов. Отново центриране, което е изчистено от футболист в зелено и бяло. В случая Виктор Попов успя да постави началото на контрадействие. Ще стигне ли до топката Матеуш Клементе? Отново дава. Този път Клементе изпревари Марин. Попов с едно докосване към Бенша. Отново Матиас Куриор беше в положение на засада. В такова обаче не е Мазир Слан, но Пламен Андреев.